Здравейте, приятели на Max Out България, аз съм Жоро АК Апликатор и сега искам да представя на вашето внимание таблетът, който беше закупен вчера, а именно за продължаване на Android Games поредицата, понеже, знаете, това е една доста интересна поредица, но за жалост устройството, което ползвах, именно Samsung Galaxy Ace, не беше достатъчно мощно, за да се продължи. Сега тук на вашето внимание е Prestigio, модел Multipad 7.0, което ще рече, че е 7-инчов, Prime Duo, или по-точно Prestigio Multipad PMP 5770D Duo, което това Duo ще рече, че е двуядрен. Виждаме тук наличие на Android 4.1 Jelly Bean и тук са изложени характеристиките, които са двуядрен Cortex A9 процесор на работна честота 1,5 ГГц, 16 ГБ вградена памет, 7 инча или други думи казвам 17.8 см IPS дисплей, Multi-Touch, пробвах го с 5 пръста, т.е. цяла ръка работи, USB конектори виждаме тук, външна памет, която е microSD карта до 32 ГБ, аз имам 8 в наличност в момента, камера, които са две, разполагаме с задна камера, която предлага и записване на видеоклип, и е 2 мегапиксела, и предна за видеоразговори, която е 0,3 мегапиксела, Full HD видеоподдръжка и Wi-Fi. Така, това имаме отпред на кутията. Отстрани имаме някакви на холандски, чешки, унгарски и така нататък, някакви указания, не знам си какво. Отзад кутията ето така изглежда, тук отгоре Prestigio, Dartov High Tech, по-точно пише. Нали? Тук още малко за самият таблет. Android-чето виждаме задължително тук. Малко по-подробна информация виждаме сега тук на английски и на руски съответно. Виждаме IPS LCD с 16:9 разделителна способност. Наистина доста наситени и приятни цветове се забелязват. Друго какво може да видим, между другото тук не пише колко е батерията, но батерията в интерес на истината е с капацитет от 3200 мАч. Тук виждаме долу сайтът на производителя, няколко рекламни брошурки и ето го и самият модел на таблета, както вече казах, PMP 5770D Duo. Цялото това нещо тежи 305 грама и нека видим сега какво има вътре. Отстрани естествено отново виждаме Prestigio. Наистина много добри таблети. Дори бих казал, че от страна на процесор дори е по-добър от този, който бях харесал, а именно Galaxy Tab 2. Не е много ценовата разлика, затова реших да взема именно този. Сега, първо място виждаме, тук това е гаранционната карта, която няма да показвам, само виждаме като бройка. Това е таблетът, който ще разгледаме след малко. Вътре сега какво има? Виждаме зарядно устройство. Естествено едното има още един такъв конектор. Аз съм го извадил съответно, за да мога да си заредя таблета вечерта. Иначе има още една бройка с USB. Това е още едно USB, което се включва към самият компютър за файлов трансфер. И виждаме, тук има това може би е нещо като user guide, в който се показва как и къде се намират карта памет, кой бутон за какво е. Общо взето накратко за самият таблет. И още едно портче имаме тук, което отново е за USB, но евентуално с някаква друга към някоя друга сфера не е за трансфер. Това е като цяло самата кутия, доста стилна, доста приятна. Нека върнем сега всичко вътре. Така, всичко е вътре и нека преминем сега към самият таблет. Именно таблетът идва в комплект с този страхотен кожен кълъв, който е с марката Prestigio. Ето виждате тук. И ето го сега и самият таблет, който се намира вътре. Ето, това е самият таблет. Тук се виждаме и ние. Така както и да е. Това е самият таблет. Виждате отзад как изглежда. Именно ето я
камерата, която е 2 мегапиксела вече, както казах. Тук се вижда отново моделът, всичко точно, логото на Prestigio. Отгоре, какво разполагаме? Разполагаме с жак за слушалки, който е 3,5 мм, USB конектора, бутончето за включване и изключване. Отдолу разполагаме с високоговорителя. И от тази страна виждаме, не знам дали се вижда тук, ето тази дупчица. Това е микрофонът на самото устройство, съответно за намаляне и увеличаване бутоните. Дай пауза сега. Сега ще представим самото устройство като интерфейс. А именно, ето сега ще го видим. Така, това е началният интерфейс, който тук виждаме с тази иконка, когато я дръпнем настрани. Съответно имаме възможност да отключим самото устройство или да включим автоматично камерата. Нека го отключим. И ето сега в момента са инсталирани Subway Surfers, Heroes Defense, Fruit Ninja, Cut the Rope, Catapult King, Temple Run 2, Marble Blast и така нататък. Като цяло много добре се представя. Ето виждаме, много плавно, много приятно. И усеща се между другото самият процесор. Тук първоначално има уиджети, които са инсталирани. И има и доста програми, които идва в пакета. А именно автоматично се инсталират Skype, Facebook, Twitter, мисля, че YouTube, валутна единица някаква за следене, също така Sugar Sans, какво беше още? Една програмка Blue, инсталира се също и Instagram и още няколко приложения. Тук виждаме отгоре имаме Google, естествено с гласова команда и естествено това е менюто на самият таблет. Така, виждаме, всичко си е точно, насам няма повече, затова не ще и да скролира. Така, виждате, наистина много плавно, много приятно, всичко си е точно. Така, нека идем в самите настройки. Така, тук имаме и състояние на батерията. Съответно, в момента е 1.30, 14.05, вторник 2013 година, имаме 87% батерия. Съответно, ето тук имаме възможност за Wi-Fi, автоматична ротация на екрана, това е яркостта, която е само един момент да цъкна, понеже не виждам от телефонът. Така, известия и самите настройки. Така изглежда самият таблет настройките. Виждате Wi-Fi, използване на данни, звук, дисплей, хранилище и така нататък, и така нататък. Да дадем за таблета. Ето, тук цялата характеристика. Виждаме обаче в момента е с Android 4.04. Така, добре. Това е като цяло тук. Естествено, с този бутон, който има таблет, знае, че тук отваряме кое е в background режим, съответно можем да го изчистим. Нека само видим един момент колко памет разполагаме в момента, като искам да кажа като RAM. Ето, работещи. В момента имаме 473. Тук имаме проблем малко с фокуса. Ето, да, всичко се нормализира. И общо взето, това е като цяло таблета. Надявам се да оползотвори изцяло поредицата. И да, това беше едно кратко unboxing видео. Това беше Prestigio PMP 5770D Duo, или с други думи казано Multipad 7.0 Prime Duo. Това беше от мен и до следващия път.